Много готин клин имаш, но... Ето, аз си го взех от мола за 15 лева. Какво бе? Го пак така в моята стая. Колко си зле. И как да няма долу кръга седи до контакта? Пак кабела! Разходително знаеш ли какво е? Изключи го! Добре, сега включи в кухнята. Това го бутни тука. Не може да го бутнеш? Не, мога да го вкарам. Колко си тъпа. Свали го дошъл ще удари тока. Абе, тъпа ли си стана до радиатора? Не да не изключваш пералнята пако. Чакай, че стана такова. Чакайте, сега казвам за клина, рамокни. Омага, човек вкара го и го изкара и ми е пълна вътре. Защото това апарата включва в контакта. Добре, само пако. Сега разказвам за клина, значи от София ми ще да кажа. От мола ми е от диката за 15 лева, тя сега преди малко си взе. Преди малко си взе от пазара. Ай, чао.